Здравейте, приятели! Включвам се набързо след двубоя днес на ЦСКА. Първо, искам да направя една забележка. Престанете да давате контролите на ЦСКА по този аматьорски сайт sportbg.bg. 10 минути буквално не можеше да се влезе в сайта. Даваше грешка и контролата закъсня с 5 минути, предполагам, заради предаването. Другото, което исках да кажа, че ЦСКА игра добре в този матч. Гледах само първото по време, в интерес на истината, но всичко най-интересно се случи през първото по време. Радващо, че Годой оцели вратата. Босато игра почти цял матч. Нямаше много работа. Накрая влезе на младо вратарче. Предварително се извинявам, че не го познавам, предполагам, че е от школата, е жив и здрав. Той също не допусна гол. Втория гол беше автогол на Септември. Избягаха ни сега третия и четвъртия гол, как се случиха. Третия гол мисля, че беше пробив на Чорбаджийски. Чорбаджийски отбеляза. И четвъртия гол Брахими. Като интересното в случая беше, че Брахими в края на първото полувреме от 2 метра не можа да оцели вратата. Другият любопитен момент беше пак в края на първото полувреме, където Бруно Жордало от корнер тръгна да бие корнера, спъна се в лактчето и падна на земята, почна да се превива. Доста комичен момент се получи. Трябва да си правим някакви генерални заключения от една контрола, но се вижда желание в футболистите, което ми харесва. Няма да правя по-задълбочен анализ, все пак е контрола. Утре на обяд ще е дербито Черноморец Попово и Севлиево. Така че след като разберем кой е участника, който ни очаква за купата в края на месеца, все още нямаме програма. Гонзо, къде е програмата? Прегори ли пачките след мача с Турция? Айде да направиш малко програма за първенството. Така около удобно до края на годината, нали? Ако не те затрудняваме, да си свършиш работата. Около удобно, нали? Това е, което иска да ви кажа, приятели. Ще разбереме утре кой е съперника ни за купата. Утре по обяд е матча. Мисля, че няма да има телевизионно излъчване. След като се разбере, ще направя подробно видео за съперника на ЦСКА за купата. Чао!